Здравейте, YouTube! Искам да ви покажа проблема ми с GTA San Andreas Sampa. И ето, нали, чакайте да вляза, нали, там където много ми забива контрола. Ще добавя Дарин. Оре. Опа. Ало, Дарине, то снима клип, тъй че... Ето вижте, значи влизам в папката, всичко, нали, цъкам сам. Отваряме, разбира се. И пробвах в тия двата сервера, даже и в други сервери. Преди време играх, обаче изведнъж ме изкара. И като се опитах пак да вляза, ето това ми излезе, някакъв краш. И нямам идея какво е това. Ето виждате сами. Не е някакъв майтап. Има някакви различни, гледах клипове, но никаква помощ не ми вършат. Пробвах да тегля неща, те пък и не глупости, заобщо така. Разбрахте. Искам да пишете като коментари или аз ще дам скайпа си там в описанието. И който може да ми помогне да ме добави в скайп и така. Или да пише коментари. И това от мен. До скоро.